Икономистът Георги Неделчев, съпредседател на Българския съюз за пряка демокрация. Директно. Нали? За пряка демокрация. Директна. За директна демокрация. Да. Което разликата не я виждам много, но нищо. Директна демокрация. Да. И журналистът, и пиар-експертът Соня Момчилова. И тези хора са едни от най-големите привърженици и инициатори за въвеждане на така наречения безусловен базов доход. Тези пари, които високо уважаемия Владислав Горанов нарече пари, хвърлени от въртолет, по повод на други пари, безвъзмездните пари за помощ в кризата от коронавируса. Здравейте сега! Добър вечер! Добър вечер! И хиляди благодарности! Подсети ме, Соня, че не съм задала въпрос на Методи Лалов, защо Реформаторския блок е гласувал поправките към закона за хазарта в 2015 година, та сега сърбаме по парата на битките с Васил Божков, за което аз си казах, че си пиша минус. Аз само ги попитах защо не са активни в тази ситуация. Може би това обяснява липсата на активност по отношение на списъчното правосъдие. Но дойде ли часа сега в България да се започне широко обсъждане, дискусия за въвеждането на безусловния базов доход? Дойде ли този час, удари ли най-сетне? Според мен удари, много знаково удари, а най-после. Защото когато преди колко повече от 5 години Георги ми предложи, ме покани да работим по тази тема, да я популяризираме, и когато ми разказа и ми обясни в какво се състои смисъла на безусловния базов доход, аз изобщо не съм се замислила. И от ден на ден всъщност откривам все повече смисъл, все повече спасителния код на това нещо, на такова едно решение срещу всичко това, което, за което вие говорите вече повече от час. Всички тези безобразия, гешефти, злоупотреби, злонамереност, абсолютно безчовечна злоупотреба, кражби, зулуми. Дни и нощи съм стояла, както и ти, както всички ние, съм се чудила какъв е възможният край, как би могло това нещо да бъде излекувано, изкоренено, преодоляно по някакъв начин, така, щото и достоинството си да спасим и да можем да живеем малко по-нормално. Изобщо, възможно ли е нормалност на фона на... Наистина ли, господин Неделчев, безусловният базов доход е този лековит хаб, който всъщност може да ни спаси от мафиотското източване на държавата? И как да стане тази работа? Безусловният базов доход. Първо го обяснете с прости думи. Какво означава това? Да, и аз само ще добавя, че наистина дойде момента да помислим за немислимото. Тоест да се разпределят парите от националния доход по-справедливо за първи път. Така да се направи, че този резултат от труда на всички хора и присъствието, дори ако искаме така да го наречем, на всички български граждани на нашата територия, да бъде възнаградено благодарение на усилията и на предходните поколения. Това са скоро мина, беше 2 юни, ние си спомняме за героите, но е време да си спомним какво всъщност те са направили, какво представляват техните усилия. Тоест, ние имаме за пръв път тази възможност да преразпределим нещата по такъв начин, че да спре този 30-годишен упадък. Добре, да е. Първо, че има чисто информационен повод да говорим за това и да продължим да говорим, защото на мен наистина ми се иска тая тема да влезе в нашия дневен ред, в дневния ред на това предаване. Но има чисто информационен повод. Европейска инициатива. Обясни, моля те, Соня. Европейска гражданска инициатива, която се подписа на 20 май. Сега? Сега, да. Съвсем пресен е повода. Сред подписите на подписалите тази инициатива, всъщност ние много отдавна работим и с Световната организация, и с Европейската. Обменят се мнения, становища, мисли се, работи се върху различни проекти, съобразно различните страни и спецификите им. И най-накрая, вчера чухме, че и Европейския комисар по финансов е дал мнение, че трябва да се вземе някакво единно мнение за всички страни членки на Европейския съюз. И може би това ще бъде въведено като мярка, но съгласно тази европейска инициатива трябва да бъдат събрани подписи. Събирането им стартира от 24 септември. И тогава, сега, да, ние трябва да съберем тази година, трябва да съберем 11 000 подписа. Колко?
11 000. Нали така? Толкова, да. Да. Защо толкова са, малко? Ами да, малко защото са процент от... Тъй като много е интересен този подход и точно време е да поговорим за политическото решение на този въпрос. Да, да, много ми е защото важно. Защото експерименти са проведени всякакви навсякъде. Но значи трябват 11 000 подписа, за да влезе в сила Европейската инициатива за въвеждане. Това е от България специално, от България. Да. Тоест по регламента на европейската, на европейските институции, така най-общо да го нарека, гражданите в Европейския съюз имат право на инициатива гражданска. Тя се нарича европейска. И всяка държава си има квота от подписи. Значи нашата квота е от един, само от 11 000 гласа. А ние сме рекордьори. 2013 година сме събрали 37 000 подписи. В полза на безусловния базов доход. България беше на първо място по събрани подписи спрямо населението. Знаят ли хората какво точно означава безусловен базов доход? Не, не иска да чуят. Ние затова ти благодарим. Защо не искаш да чуя? Ти веднага схвана смисъла на идеята. Но защото ти пусна един много интересен текст в своята фейсбук страница за такъв експеримент, проведен в едно индийско градче. Той не е един. Те са много експерименти. Поредица, са смайващи. Поредица, да. Резултатите са удивителни. Удивително. Това означава, че всяко същество, всеки гражданин на тези градчета получава определена сума безусловно, да. Без всякакви условия, да. Месечно. Точно така. За всеки подслон, възрастен човек. За подслон, образование, нали така? И храна. За покриване на така наречените базови нужди. Базови затова нужди. Се нарича базов доход, защото той не прави човека богат, но не му позволява или по-скоро дава възможност човек да стъпи на основа, база, от която да може да се развива. Това е обратното на системата с социалните помощи, които всъщност слагат таван. Тоест човек получава помощ по някакво условие, но когато това условие не е изпълнено, той губи помощта. И затова много хора днес виждате да живеят на така наречените социалки или дори български граждани отиват в Европа да точат социалните системи, защото те губят мотивацията си да правят каквото и да било. Защото ако не го правят, това ще загубят социалната помощ. Базовият доход е точно обратното. Не е социална помощ. То е инвестиция в човека. Значи много е важно това, което искаше Соня да каже, че някои от експериментите вече, които са проведени, и в Индия, и на Аляска, и точно в Финландия, 2-годишния експеримент. Точно така. И в Бразилия, той вече тече много време. Тя е на път да стане страна, която да го приеме конституционно. Сега Южна Африка, Испания се... Много интересно какво се случва в Европа. Само да кажа, да. Какви са общо взето резултатите. Защото за мое най-голямо удивление, хора с леви нагласи, като чуят за безусловен базов доход, подскачат до небесата. Левите не припознават идеята. И казват ми, който не работи, не трябва да яде. Да. Това е реч на Георги Димитров. Да. Не, знаете ли на кога принадлежи фразата? Знаете ли? На апостол Павел. А с какво се е занимавал апостол Павел? Само да се замислим. Той е повдигал съзнанието към Христово такова, нали така? Да. Значи, смисъла на това нещо е да пораснем като личности, като хора, да се протегнем нагоре, да се осъзнаем като хора, които държат живота си в ръце, като хора, които ще направят опит да бъдат най-добрата версия на себе си. За това ни дава карт-бланш базовия доход. Защото бедността всъщност е деградираща. Абсолютно. Така? Доказано е, че бедността води до ментални увреждания дори у хората. И ние даже можем да го видим спокойно с невъоръжено око. Да, виждаме го всеки ден. В България го виждаме. Да, виждаме точно. Лошо е, че и богатите у нас имат ментални увреждания, но може би защото по същия несправедлив начин са станали богаташи. Те са били назначавани. Нали така разбрахме напоследък? Нашите богаташи и милионери са били назначавани. Само искам да попитам нещо. Сега Испания обяви, че ще въвежда безусловен базов доход за около 2 милиона от своето население. 600 хиляди семейства, около 3 милиона и нещо. Да. А аз знам, че безусловният базов доход е за всички. Точно така. Те затова не го наричат. Не се нарича така. На испански в оригинал не се нарича базов доход. Още по-малко безусловен. Да. Но е една чудесна стъпка в тази посока. И тук е момента да кажа, че днес COVID-кризата или корона-кризата всъщност показа необходимостта от преки плащания към гражданите.
Това е един от начините... И го направиха много страни. Точно така, много страни, с изключение на нашата. На България. Разбира се. Това беше посрещнато на нож. Дори в Турция има, току-що, преди да вляза, погледнах, е имало плащания от 1000 турски лири на домакинство. Преки плащания. Това са така наречените хеликоптерни или от вертолета, което всъщност нашия финансов министър се изгаври с тази идея. Да. Нали, за да ни каже как ние не трябва да получаваме нищо, а всъщност помощите и мерките в България да бъдат насочени към конкретни бизнеси или конкретни хора, или ние отново да видим как властта раздава едни пари, които всъщност не са нейни. Да. Много е важно това, което прочетох, Соня искаше да кажа, че резултатите от въвеждането на този базов доход, истински е чист, в чист вид базов доход, показва дори промяна в IQ, да, в коефициента за интелигентност на гражданите в посока нагоре, което означава, че бедността прави хората глупави. Точно така. Това е просто невероятно. Аз искам да допълня това, което Соня спомена за Финландия специално, който е най-научно обоснования и той добре проведен. Той приключи. Да, и сега излязоха официално резултатите. Всъщност, накратко казано, ние сме ги изучавали, знаем всичко за този, още от началото до края, за този експеримент. Но резултата в крайна сметка е следния. Хората не спират да работят, не се намалява заетостта, но хората стават по-здрави и по-щастливи. Интересно. А в Индия, например, все пак това е много беден регион. Бедни региони има там. В най-бедните региони, първото нещо, което хората са направили, е да си съберат първите постъпления и вноски, да павират улиците си и да направят обществени туалетни. След което изпращат децата на училище, мъжете масово спират да пият, защото това е едно от опасенията. Че мъжете ще се пропият, жените ще си сложат... Умързеливи, да. Ще тръгнат по фризьори, по прически и по така. Нищо подобно не се случва. Изключителен възход на частната инициатива. Същото е положението и в Африка. Отново в много бедни региони. Намибия. В Кения, Намибия. Кения. Сега в Кения тръгва много голям проект. И в Южна Африка се раздава базов доход от години, от времето на Мандела, на децата до 18 годишна възраст. И те са едни спретнати, опрятни дечица, които ходят на училище. На индианските потомци в региона около Аляска по същия начин. Там децата успяват да завършат университет. Там знаете, че базовия доход е на базата постъпленията от казината, се отделя за индианските малцинства. В Аляска на база постъплението от нефтодобива. Точно така. Да. А в Канада са проведени повече, мисля, че 4 експеримента, като един я дава такива резултати, че изследванията на хартия биват запокитани в един кашон и 14 години по-късно един любопитен изследовател, антрополог, социолог ги открива и се оказва, че наистина не само, че не спада интереса към допълнителна работа, допълнителна заетост, изключително рязко спада необходимостта от здравни услуги. Спират заболяванията, ментални, автоимунни. Подобрява се здравния статус на хората. Възрастните хора стават полезни. Защото отпада стреса. Стреса, бедността. Бърнаута, преработването, ужаса, отходене на работа. Че не може да си платиш сметка. Да. Два въпроса много важни за мен. Защо това не е комунистическа мярка, както се чуват и такива обвинения? Защото някак си преразпределението на бюджета и харченето винаги се приписва на левите партии, особено пък ние си имаме такъв опит с управление на леви правителства, нали? Какво е различното? Много съществено. Това не е преразпределение на собственост. Комунистическата идея преразпределя собственост. Аха. Това, за което говорим, е преразпределение, по-справедливо и прогресивно, на резултата от икономиката. Тоест, чувам, че това механизмите са през данъчната система. Точно така. Това е един от начините. И втори от начините, който сега много сериозно се обсъжда вече, дори на ниво Европейски съюз, а в Съединените щати от много отдавна, и даже това, което направи Тръмп с преките плащани чековете за 1200 долара, всъщност това е формата на базовия доход, да, но дори в случая тя е моментна и затова се нарича хеликоптерни пари, нали, в този момент, да, но когато е постоянно, става базов доход. И сега? И
Механизма? Точно. Механизма е освен чрез данъчната система и чрез националната валута или производството на парите. И това е един от най-сериозните дебати, които се водят в момента. Между другото, Европейския съюз има огромен проблем в това отношение, защото Европейската централна банка няма характеристиките на национална банка. Тоест, тя е затруднена и вероятно, вие знаете, имаше един случай от германски интелектуалци, които сезираха немския конституционен съд, който успори функцията на Европейската централна банка да. Преди няколко седмици. Това беше скандала на скандалите, да. Мега събитието, което малко мина между капките, Пътюн, да. Но всъщност от него следва извода, че Европейския съюз има нужда от нов договор. Защото без да се реши въпроса за производството на еврото, Европейския съюз няма реално инструменти да въздейства върху Съюза и върху да помага да, на гражданите. Да, това е забележително. Да. И сега вие виждате, говорим за грантове, за заеми, предимно заеми, нали, които обаче няма да решат въпрос, защото хората отново остават бедни. И това, че ще напомпаме не само, един бизнес... Не само, ами се вързват допълнително точно, така, и се обременяват. Да. Само да резюмирам. Значи, основно това, което ние за България говорим в момента, тъй като българския лев е арестуван в момента, той е свързан чрез валутен борд, да. Популярно казвам, паричен съвет, към еврото, което е огромен проблем. Тоест, така е, не е да. Завързан към самостоятелна валута, която има всички инструменти, може както британския паунд или ако ще да, ми говори, да. Да не споменавам и руската рубла, на шега. Да. Да. Тоест, българския лев в момента не може да бъде използван като инструмент и остава единствено данъчната политика. Тоест, през данъчната система, и тази тема да, беше отворена. Да, чето много ми е беше сложно вече, да го разбера, да. На Тони Баждаров, един да, друг да. Човек, който... Той е един от хората, които много активно работят по темата, заедно да. С Ивайло Кирилов. Точно така. И много сериозно го обяснил как да стане през данъчната система. Да, неговото предложение е много подробно. През ДДС, кои плащат, кои не плащат. Много интересно. Да. Това е важен въпрос, защото да. Трябва да се каже, че това не е от яслата да ти фърлят някакви точно залци. Така. Не е милостиня, както вие казахте случай. В едно интервю. Да. Да. Другото, което е важно обаче, Соня, как заветният излишък ще се запази за правителство от типа на сегашното? Да, няма как. Или може ли да се докара един бюджет до срив, до дефицит, чрез въвеждане на безусловния базов доход. Което е най-големия страх на да, нашите управляващи. Много хубава картинка сте извадили. Точно това си мислих днес. Аз понеже имам този косур. Хубава картинка. Да си представям нещата така в фаболи, в картинки. Точно това си мисля как бедните, всички ние, нали, и Васил сме... Бошков така си мисля. Самонаетите. Да. В момента се давят, нали, делото на давещите се и отвън от брега, нали, както Маргарет Тачър казва, бедността е проблем на личността. Недък. Как давещите се от брега, едни хора им обясняват как да, се, как да плуват стилно крол. Нали, никой не им хвърля пояса. А ние се давим. И това е единствено решението. Иначе другото е високомерно. Вие виждате как се държи една социална министърка. С хора, които умират тихо в къщите си в момента. Без пенсии, със смешни осигуровки, с едни служби, които стоят падарски и обясняват кой от какво има нужда, до каква степен и евентуално дали да му бъде да, нещо подадено. Така. Трябва да допълня, че бюджета не може да бъде как да кажа, продънен с една такава мярка, но изисква драстично намаляване на администрацията. И всъщност това е единственият инструмент, с който може да се реформира администрацията. И местната, ужас. И националната. Защо? Ужас. Защото... Да, това е ужас, наистина. Но пък те, администрацията, която я наричат еничерите на съответните управления, в момента е раздута до невъзможност. Може би тоест пък... те вече са на базов доход. Те вече са на базов доход. Може би ще бъдат много остава по-щастливи и за останалите, да... да не се точно, навеждат като слуги, точно. Да получават
определено количество пари, цялото семейство, за да могат да се развиват като личности. Точно така, те могат да се приберат вкъщи, да, без да губят достоинството си, т.е. базовия доход запазва човешкото достоинство. Той гарантира правото на достоен живот. Да се приберат вкъщи, да се погрижат за децата, за внуците си, да предприемат нещо. А добре, защо милиардерите? Това много ме впечатли. Те са апологети колеги. Този създателя на Фейсбук, създателя на Твитър, създателя на Deutsche Market, на DM. Мъск. Илон Мъск. Да. Най-големият работодател в Германия на DM. Той е последовател и на Штайнеровата теория. Този... Много света лун. Гьотс Вернер. Гьотс Вернер, точно така. Изумителен човек. Всичките... Защо са прогресивно мислищи? Цукърбърг, Дорси, Мъск. Защото те разбират проблема с неравенството. Защото да, те са благодарни, че хората ги правят богати и все по-богати, особено в кризата. И системите ги правят богати. И данъчните системи ги правят. Но те разбират, че това неравенство всъщност уврежда тяхната работа. То сега се вижда в Щатите. То сега се вижда резултата. Бедните до какво са се докарали. У нас се вижда богатите до какво са се докарали. Добре, последно сега. За човечеството. Ние ще участваме в подписка, организирана от вас ли, господин Неделч? Не, господин Кирилов е част от инициативния комитет на Европейската гражданска инициатива. Трябва да сме горди и щастливи, че има българин, който е представен на европейско ниво. Той е един от учредителите на европейската... Значи следващи предавания ще го каним. Непременно трябва да го поканим. Да. Значи до септември месец трябва да съберем 11 000 подписа. От момента, да, на стартиране. Като влезем в тази европейска инициатива, какъв шанс има да бъдем определени за пилотен проект така, че което и да е правителство, което и да е, включително и това, дето мрази въртолетните пари, да каже да, започваме експеримент. Чудесно би било, чудесно би било, ако някоя политическа партия припознае тази мярка. Не да пишат по 19 спасителни, 20 мерки и глупости и прочее. Да, това е фермани от програми. Да, това е мярката. И който го осъзнае на време, според мен нещата това ще е политика да се упростят на бъдеще. Вече. Време е да станат простички и разбираеми за хората. Тоест, 19 решение. Мерки за 19 месеца, 800 дни ще ви оправя като една фирма. Да, да. Всичкото това... Сме го играли. Сме го играли. Сега и е то време... не работи. Вие казвате една или няколко разумни политически сили, ако има такива, има вече. Да подхванат темата за безусловния базов доход, да бъде въведен в България като мярка срещу източването на държавния бюджет чрез фалшифицирани обществени поръчки, мафиотски схеми. Това е края на схемата. Това е единственият начин да се сложи края на схемата. И това е обидно съществуване. По който да се овластят гражданите да участват. Защото хора, които нямат... А ромските общности, какво ще правим с тях? Ами както в Индия. В Индия какво се получава с малцинствата? Ето и при тях има повдигане на съзнанието. Има повдигане. Да. Трябва да се вярва в хората. Да, абсолютно. Защото иначе има контролирана бедност, нали, господин Неделчев? Да, точно така. Която обслужва... Дефицити. Бедността е човешко изобретение. Нали? Тя обслужва използва, да, фалшивите елити, нали така? Точно така. Много ви благодаря за този разговор. Мисля, че това е началото на темата въвеждане на безусловен базов доход в България. Сега. Да. Нали? Да. Много ви благодаря. Ние също. Ние повече. Към финала.